Победител Илия Лушин, Русия. Стъпка ми едно да имат готовност в категория 32 кг. Антония Тренкова, Вихрен Сандански, Камелия Красянева, ЦСКА. Да излизат Манчев, ЦСКА, Марко Ставен. Манчев, ЦСКА, Марко Ставен, да се готвят Божидар Илиев, Левски Елит, Юлиан Тиянов, Прайд. Победител Добрев, Спарта Пазарджик. Да излизат Велко Кнежевич, Сърбия, Светлин Петров и Линден, категория 34. Победител Марко Ставен. Да излизат Илиев, Левски Елит, Тиянов, Прайд. Да се готвят Христов Ставен, Игор Гюрев, Лубня, Русия.